My sermon is about vision and duty. Проповедта ми тази сутрин е относно видението и дълга. And how vision and duty go hand in hand. И как видението и дълга вървят ръка за ръка. One of my favorite stories in the Bible is about Samuel. Една от любимите ми истории в Библията е относно Самуил. You remember the story where God spoke to him. И вие си спомняте сигурно историята, където Бог му говори. In the night he heard the voice saying, Samuel, Samuel. И както е през нощта чу гласа, който казваше Самуиле, Самуиле. And he thought it was Eli. И той си мислеше, че това е Или. And it came again, Samuel, Samuel. И отново чу гласа Самуиле, Самуиле. Then if we go to 1 Samuel chapter 3, И ако отидем в verse 8, първата книга на царете, so the Lord трета called, глава, 8 стих. so the Lord called a third time, and once more Samuel got up and went to Eli. И трети път Бог повика, Бог повика трети път. Here I am, did you call me? И Самуил стана и отиде при Или и му каза, ти ли ме повика? Then Eli realized it was the Lord calling the boy. И тогава Или осъзна, че беше Бог, който викаше Самуил. So he said to Samuel, go and lie down again. И той каза на Самуил, отиди и си легни. And if someone calls again, say, speak, Lord, for your servant is И hearing. ако чуеш пак някой да ти говори, кажи, говори Господи, слугата ти слуша. So Samuel went back to bed. И Самуил се върна обратно в леглото. And the Lord came and called before Samuel, Samuel, Samuel. И Господ отиде и отново повика Самуиле, Самуиле. And Samuel replied, speak, for your servant is hearing. И Самуил отвърна, говори, защото слугата ти слуша. I think this is the part of the story that we remember the most. И това е тази част от историята, която най-добре запомняме. That God spoke to Samuel. Че Бог говори на Самуил. But for me, the most significant verse of the story is later on in that chapter. Но според мен един от най-значителните стихове е малко по-надолу в същата тази глава. Verse 15 says, Samuel stayed into bed until the morning. В 15 стих се казва, Самуил остана в леглото си до сутринта. Then got up and opened the door of the tabernacle as usual. После стана и отвори вратата на Господния дом, както обикновено. He opened the doors of the tabernacle as usual. Както той отвори вратите на скинята или тогава на Божия дом, както обикновено. In those days when children were used in the temple, they had little jobs to do. И по това време, когато децата са били използвани в храма, те са имали малки неща, малка работа, която е трябвало да свършат. Sweeping the leaves out and opening and shutting the door. Било то да изметат листата или да отварят и да затварят вратите. It was a simple task. Това е била проста задача. But he did it faithfully. Но той е направил с вяра, бил е верен в това, което е правил. Samuel's mother Hannah was desperate for a child. И когато Ана е била толкова, майка му е била толкова отчаяна да има дете. She said, if you give me a child, I will give him back to you. Тя казала на Бог, нали, ако ти ми дадеш дете, аз ще ти го предам обратно на тебе. So when Samuel came along, after so many years, she presented him to Eli for the temple. И когато Самуил се роди след толкова много години, тя го представила пред Или в служба към храма. And this was the job he was given, open and shut the doors and sweep out the leaves. Това е работата, която той е имал, да отваря и да затваря вратата и да измита листата. And God spoke to him and he said, speak, for your servant is hearing. И Бог му каза, Бог му е проговорил и той отвърнал, Господи, говори, защото слугата ти слуша. With all the revelation, the wonder and the excitement. И с всичкото това откровение, очудване и вълнение. The next morning he didn't forget his job. На следващата сутрин той не забрави каква беше работата му. You know, our duty is sometimes in strange contrast to our vision. И понякога, и то доста често, нашия дълг е в огромен контраст с нашето видение. Samuel was just a child when God spoke to him. И Самуил беше дете, когато Бог му говори. He'd been taken from his home. All he'd known was the home and the home environment, and he was put into the temple. И той единственото, което знаеше, е това домашната околна среда, и той беше в храма. And one memorable night, Almighty God came to him. И изведнъж една паметна вечер, всемогъщия Бог отива при него. What a vision! Какво видение? Almighty God speaking to him. Всемогъщия Бог да му говори. Yet in spite of that, he didn't forget his duty. И въпреки това, той не забрави задължението си. He got up and opened and shut the doors. Той се събуди и отиде и отвори вратите. When the angel came to Gideon, he was found working. И когато ангелът отиде при Гидеон, ангелът намери Гидеон работейки.
And you know, when I am at work, sometimes from 2 o'clock till 10 o'clock at night, Понякога, когато съм на работа, може да е от 2 до 10 през нощта, it seems strange. е странно. It seems in stark contrast to the vision that God has given me to share worship. Това е в абсолютен контраст с видението, което Бог ми е дал като видение да разпространявам този стил на поклонение. But it is my duty. Но това е моят дълг, това е моето задължение. And I have to carry out my duty to support the vision. И аз трябва да нося с мен задълженията си, за да мога да подкрепям и да подпомагам моето видение. In the early days, Liz would have loved to come with me on my travels. И в по-ранния период Лиз би желала, тя би искала да дойде с мен на моите But to пътувания. support the vision of Guitar Aid, she stayed at home. За да може тя да подкрепя видението на Guitar Aid, тя трябва да стои вкъщи. And so Samuel didn't forget his duty, although he had the vision. И Самуил не забрави задълженията си, въпреки това, че той имаше видение. My second point is there's a danger in judging by what we can see. И втората ми точка е за това да говоря, че има винаги опасност да отсъдим прибързано от това, което виждаме. If you'd have looked at that young boy on the morning, opening and shutting the doors and sweeping out the leaves, Ако ти погледнеш това, детенце рано сутринта да го видиш там, то си отваря вратата, мете си листата, you would have never believed that the night before he had encountered God. никога няма да си помислиш и да си представиш, че предната нощ той е имал лична среща с Бога. And if you went to the River Nile in the days of Moses, И ако се случи така, че да сме живяли в дните на Моисей, and saw a 15-year-old girl just hanging around, you could think she was lazy. и да видим едно момиченце просто да се размотава и така на 15 години, щяхме всички да си мислим, че тя е била мързелива. What is that girl doing just hanging around by the river? Какво прави това момиченце там, само си стои около реката? Yet her mother had told her, look after Moses, he's in a basket in there, just watch what happens. А въпреки това, майката е наредила да наглежда Моисей и да наблюдава това, което се случва в реката. And so often we look on the outward, don't we? И много често ние гледаме външните неща, нали така? Samuel, when he was older, went to the house of Jesse to anoint a king. И когато Самуил беше вече по-възрастен, в по-напреднал възраст, той отиде в къщата на Есей да помаже бъдещия цар Давид. He looked at the older brothers and thought how wonderful they looked, how smart, how strong. И той видя всичките по-големи братя и беше удивен от това как те изглеждаха, колко умни бяха, колко силни бяха. But God had rejected them. Но Бог ги беше отхвърлил. God looks on the heart. Бог гледа сърцето. Man looks on the outward, but God looks on the heart. Хората гледаме отвънка, а Бог гледа вътре. Това, което е в сърцето. When Albania first opened up, we were privileged to go there in the early days. Когато Албания за пръв път границите бяха отворени, ние имахме привилегията да отидем там в ранните дни. One time the BBC were there. И дори един път BBC бяха там. And they were quite pleased to see some other people from И England. те бяха много радостни да видят други хора от Англия. And they gave me some of their BBC stickers for the cameras. И те ми дадоха някои от техните BBC стикери за камерите. So my camera had BBC written on it. И моята камера имаше стикер, на който пише BBC. It looked like I was part of the BBC. Изглеждаше точно все едно бях част от тима на BBC. You would be amazed what films I was able to take with that sticker. И нямате си идея колко неща можех да снимам с тази камера и какви от възможности ми се I would отвориха. say video team from England. Uh, Video team from England. Аз изпращах видео екипи от Англия. And they would see the sticker and say, come on in. И те като виждаха, че съм с стикера, веднага ме викаха и ме поканяха при тях. It wasn't what it seemed. Не изглеждаше това всъщност, което наистина беше. You know, when I was growing up, my father was a pastor. И когато аз растях, баща ми беше пастор. And I used to sit at the front listening to the missionaries. И аз обичах да седя отпред и да слушам мисионерите. You could easily think that little boy is going to go nowhere. И много лесно можеше да си помисли човек, че това малко момченце никъде нямаше да отиде. But I was listening to every word. Но аз слушах всяка една дума. And they were talking about Africa. И те говореха за Африка. I said, oh, wouldn't it be wonderful to go to Africa? Аз казах, няма ли да е чудесно да отида в Африка? And you might look at that young boy like myself and say, what's he going to do? И може би гледаш това малко момче, както аз когато съм бил малък и казваш, нали, какво ще стане с него, какво ще прави той. But I've been to over 50 countries with the Guitar Aid. Но вече съм бил в повече от 50 държави с Guitar Aid. But you would have never believed it to look at that little boy. Но никога нямаше да го повярваш, гледайки това малко детенце.
I love one of the songs, one of our favorite groups in England is Delirious with Martin Smith. Една от нашите любими групи в Англия е Delirious, чийто вокал е Мартин Смит. They have this song that says, I'm not ashamed of the gospel. И те имат тая песен, която се казва, аз не се срамувам от Евангелието. And it starts off with a wonderful line. И започва с много страхотен първи ред. It says, was a time as a little boy I said I'd follow you. В който се казва, когато бях малък, аз реших, че ще те следвам. And we mustn't judge by what we see. И не трябва да отсъждаме и да съдим по това, което виждаме. I remember going to Albania. И аз си спомням, отивайки в Албания. There was a young man called Ralph who used to play in a rock group called the Black Iceberg. Имаше един мъж на име Ралф, който е рокер и свирише в рок банда на име Черният айсберг. He said to his pastor, Pastor, I don't know what to do. И той чу при пастора си и казал, пасторе, не знам какво да правя. If I stay with the Black Iceberg, we're on the television, we're having big concerts. И ако остана с Черния айсберг, ще имаме страхотни представи, изяви по телевизията, големи концерти. I will be famous. Ще бъда известен. I will have money. Ще имам пари. The girls will follow me. Момичетата ще ме следват. I say yesterday we saw lots of girls in the center. И вчера видяхме доста момичета по центъра. They were so excited following the X Factor contestants. В мола и всички бяха толкова развълнувани, виждайки състезателите от X Factor. And these guys from X Factor are dreaming of fame. И тия млади хора от X Factor пък си мечтаят за слава. Ralph already had this. He was on television, he was at the concerts. И Ралф вече ги имаше тия неща. Той беше по телевизията и правеше концерти. And he said to his pastor, Pastor, in the church I don't even have my own guitar. И той казва на пастора си, пасторе, в църквата дори си нямам собствена китара. The pastor said to him, what sort of guitar would you like, Ralph? И пастора казал, нали, каква китара по-точно искаш, Ралф? He was very specific. И той бил много специфичен. He said, I would like a black Fender. И той казал, искам черен Фендер. Okay, let's pray about it, Ralph. Нека да се помолим за това. 3 days later, we turn up. 3 дни по-късно. And the person we're staying with said, you should meet this young man, Ralph. He's a good guitar Ние player. отиваме там и пастора ни представя на Ралф и той казва, вие трябва да се запознаете с Ралф, той е страхотен млад мъж. In my mind, I had this idea, I will give him this guitar. И в моето съзнание, аз имах тази идея, че ще му дам тази китара. It was a black Fender. И тази китара беше черен Фендер. That guitar made Ralph decide, I will leave the group, I will follow Jesus. И тази китара направи Ралф, накара Ралф да вземе решение да остане в църквата и да напусне групата си и да следва Исус. 2 years later, Ralph is leading the March for Jesus with one of our guitars with 3,000 people there. И 2 години по-късно Ралф водеше нашия марш за Исус в държавата с повече от 3000 души присъстващи на мястото. The story doesn't end there. И всичко не свършва там. Today, Ralph is the foreign minister in the government of Albania. И днес Ралф е външният министър в правителството на Албания. He is the chief advisor. Той е най-главният съветник. He is the chief advisor on all foreign affairs. Той е главният съветник за всички за външните работи. But as that young boy came through the door, you would have never believed it. Но ако бяхте видяли това малко момче, което влиза през вратата, никога нямаше да си го помислите. When I was a teenager, когато аз бях тинейджър, it was the era of the Jesus sticker. Беше ерата на стикерите с Исус, на които пише Исус. Jesus stickers would go everywhere. Тези стикери бяха навсякъде. I thought it was my ministry to put Jesus stickers in certain places. Мислех си дори, че имам служение да лепя такива стикери на различни места. Me and my friend were so enthusiastic. И аз и моят приятел бяхме толкова развълнувани и ентусиазирани. In those days it was very fashionable to wear what's called a parka jacket, which is green with a bit of fur around the collar. И в тези дни беше толкова популярно да носиш такива якета парка, които са по-дълги с мъхиста качулка. They are back in fashion again. И отново те се върнаха на мода, може ли да го повярвате? Well, on my and my friend's parka jacket, we decided we were going to evangelize. И с нашите парки, нашите якета, с моят приятел решихме да евангелизираме. So we had a big, thick black felt tip pen. A felt tip pen, you know, the big thick pens. Yeah, marker pen. So имахме една голяма камара от такива дебелопишещи маркери. And in big letters we wrote, Jesus is alive. И на едни големи листи и писма писахме, Исус е жив.
And with the red pen we put some flames. И с червен маркер пък опитвахме се да рисуваме някакви пламъци. So I thought that's what God wanted me to do. И аз си мислех, че това е нещо, което Бог иска от мен да правя. But God had something more for me. Но Бог имаше още нещо за мен. But I want to encourage you, whatever God tells you to do, if you do it, аз искам да ви насърча, че каквото и да е това нещо, което Бог ви предизвиква да направите, it will usually lead to something better. Той ще използва това нещо, за да ви доведе към нещо по-добро. So after this, I joined a Christian rock band. И малко по-късно аз се присъединих към една християнска рок група. We toured all over the country. Ние правихме турове в цялата страна. And then God led me into prison ministry where I was playing the guitar in the prison. И след това Бог ме въведе в служение сред затворниците и в затворите, където аз свирих на китара и говоря в поклонение. And then God opened the door for Guitar Aid. И тогава Бог отвори врата за Guitar Aid. But it started with the Jesus stickers. Но всичко започна с тия стикери, на които пише Исус. You know, our vision should never keep us from our duty. И нашето видение никога не трябва да ни спира от това да изпълняваме задълженията си. Samuel must have been on fire that morning. Самуил сигурно е бил толкова разпален тая сутрин. His heart must have been burning. Неговото сърце сигурно е горяло. If they'd have asked him to speak in the temple, everyone would have listened. Ако са го накарали да говори в храма, сигурно всички са щели да слушат. If they had Christian TV in that time, he would be the guest. Ако имало християнска телевизия по онова време някакво предаване, той със сигурност ще щял да бъде госта. But no, he didn't forget his duty. Но не, той не забрави своето задължение. He opened and shut the door as usual. Той отваряше и затваряше вратата както обикновено. In the New Testament, when Peter was in prison, the Christians got together to pray for him. В Новия Завет, когато Петър беше в затвора, християните се бяха събрали да се молят за него. And one young girl's job was to look after the door. И работата на едно младо момиче беше да наглежда вратата. While they're praying, Peter came and knocked on the door. И докато те се молеха, Петър дойде и почука на вратата. It's me, it's Peter. И той каза, аз съм Петър. And the girl was so excited she forgot her job of opening the door. И момичето беше толкова развълнувано, че чак забрави нейната работа да отваря вратата. She ran in and told them. Тя влезна и каза на всички. Says, it's Peter. Петър е. Yes, we're praying for Peter, we know. Да, ние се молим за Петър, знаем. Yeah, but he's here. Да, обаче той е тук. They could hardly believe her. She had to go back and open the door. Те едва и повярваха и тя трябваше да отиде и да отвори вратата. But she got so excited, she forgot her duty. Но тя беше толкова развълнувана и забрави своя дълг, своето задължение. And you know, I really love Bulgaria. И аз наистина обичам България. And my flight is tomorrow we go home. И утре вече се прибираме обратно. I would love to stay longer. Бих желал наистина да остана по-дълго. Another week. Поне още една седмица. Perhaps we could go to Varna. Може би да отидем до Варна. And perhaps we could go to Istanbul. Или до Истанбул. But Thessalonica as well. It's not so far. Тесалоники не са толкова далече. Wouldn't it be wonderful? Няма ли да е чудесно? But you know, I have to go to work on Tuesday. Но във вторник съм на работа. That's my duty. Това е моят дълг. This is my vision. Това е моето видение. And whatever happens, God will give you a vision. Каквото и да се случва, Бог ще ти даде видение. And you might think it's something simple, like opening and shutting the doors. Може да си мислиш, че е нещо семпло, нещо просто, като примерно да отваряш и да затваряш вратата. But God wants to use you in the simple things. Но Бог иска да те използва в малките и в семплите неща. When Jesus cast the devils out of Legion, и когато Исус изгони всичките демони от човека, който се казваше Легион, his response was quite noble. Неговият отговор беше толкова благороден. Jesus, I will follow you wherever you go. Той каза, Исус, аз ще те последвам навсякъде, където отидеш. But Jesus had a different plan. Но Исус имаше различен план. He said, go home. И той му каза, прибери се у дома. And I think for some of us, God has a simple plan. И си мисля, че за много от нас Бог има прост план, simple план. To be a better husband. Да бъдеш по-добър съпруг. To be a better wife. Да бъдеш по-добра съпруга. To be a loving father. Да бъдеш любящ баща. To be a friend. Да бъдеш добър приятел. And I want to encourage you this morning. Искам да ви насърча тази сутрин. Vision and duty combined. Видението и задължението. Will make us a complete Christian. Комбинирани ни правят пълноценен, пълен, цялостен християнин. The danger is to separate the two. Опасността идва, когато разделим двете. A visionary will dream all day. Видението може да ни кара да мечтаем цял ден. They'll dream all night. И цяла нощ. And they'll tell you where you're going wrong.
И веднага може да ти кажат къде грешиш. I have them come up to me and say, you know what you should do. Имал съм хора, които седят така и само видение и мечти, идват и при мен и ми казват, аз знам какво ти трябва да направиш. And they will tell you in great detail what you should be doing and where you're going wrong. Те могат да ти кажат толкова детайлно къде бъркаш и какво правиш грешно и какво трябва да оправиш. Yet when you look at their life, you find they're doing nothing. Но като погледнеш техния живот, те не правят нищо. So vision alone is not enough. И само видението не е достатъчно. And the person who only has duty becomes hard. А пък човека, който само изпълнява задължения, става твърд. Judas was like that. Юда беше по същия начин. When the woman broke the precious ointment over Jesus. Когато жената с албастрения съд разчупи съда и изля олиото, he was calculating how much it cost. Той веднага беше изчислил колко струваше. How much it was worth. Каква беше стойността му. And duty alone will make you cold. И само дълга те прави, да изпълняваш само дълга те прави студен. There's something special about vision and duty. Има нещо специално относно дълга и видението. As I look at your church and where you're strategically placed in this nation, и като гледам вашата църква и виждам колко стратегически сте разположени във вашата държава, I see a great vision. аз виждам едно голямо, велико видение. But for the vision to happen, there is duty. Но за да се случи това видение, трябва да има задължение, трябва да има дълг. For you to see my film, somebody had to put it on the computer. За да видите моя филм, някой трябваше да го сгуби на компютъра. Someone has to make sure the heating is on. Някой трябва да се увери, че отоплението е пуснато. And there's so much vision in this church. И има толкова много видение в тази църква. But there is also so much duty that you can be involved in. Но има и нужда от толкова много задължение и дълг, в който всеки да е въвлечен. I want you to be like Samuel. И искам да бъдете като Самуил. In spite of the great vision, независимо от великото видение, he didn't forget the duty. той не забрави своето задължение. I just want to show you in a simple way how the two work together. Искам по един прост начин да ви покажа как тези две неща работят заедно. I have had some polo shirts made for Guitar Aid, and the embroidery is really fine. Направил съм с такива кърпички за почистване с гитар Aid и както виждате бродерията е много хубава. There's a guitar on there and there's quite a lot of detail on it. И там има една китара, има доста детайли. It's really clear. Доста изчистено. That's what vision looks like. По този начин изглежда видението. It's clear. То е чисто, то е ясно. I'll show you what duty looks like. А сега ще ви покажа как изглежда дълга. That's what duty looks like. Ето го дълга. It's not so pretty. Не е толкова красиво. Yet it's hand in hand with a vision. Но то върви ръка за ръка с And I видението. want to encourage you this morning to be like Samuel. И аз искам да ви насърча тази сутрин да бъдете като If Самуил. you have a vision, say, God, what is the duty I have to do to Ако carry имате that vision? видение, кажете Господи, какво е задължението, което искаш от мен да направя? Какъв е дългът? For me, it's been working in a factory. За мен това е да работя в една фабрика. For Liz, it's been looking after За children. Лиз, това е тя да отгледа нашите деца. What is the duty God's given for you to do? Какъв е дълга, който Бог е дал на теб лично да направиш? To support the vision of what God is doing in your nation. За да подпомагаш видението на това, което Бог иска да извърши в твоята нация. May God bless you. Нека Бог да ви Amen. благослови. Амин.